няма да се види нищо, бе. Аз на зум ще го изкарам. Се развали, лак. Не се притесняй. Кика разбива, ела. Ела тук наблизо, бе. Само снимай пръчката горе и мене, бе. Половинка. Колко часа? Его, бе. Попинга! Ще е време за удари. Моите войци ли ти? Няма, аз го върна. Бай, яко бе. А? Яко би взего, бе. Айде, оплети ги. Ги. Ево го прави, бе, ба. Заплети ги, Марга. Аз ще ида до тях. Да, иди от те. Ево го прави, бе, ба. Това е много голяма риба. Мама ти да е. Двете войци ги оплюва на цяло. Ела на бати, момче, свила. Ела декември месец да видиш бати как се варят чаранки. Ела го вижда, ела на близичко го вижда, ела го вижда. Ела му виж устницата как иска да... Чакай да го снимам. Това е голямото парлак това.